социална мрежа продължава. Темата ни е бащите на децата с увреждания. Гости в студиото ни са двама родители. Димитрий, на която не разчита на бащата на децата си, и Велин, който е останал до семейството си. Повтарям го по 100 пъти, звучи като нещо чудесно. За съжаление, наистина е прецедент. Вече го изяснихме този факт. Кажете ми, никакъв момент на колебание ли не е имало и какво ви задържа и ви мотивира да останете? То момент на колебание, така да кажа, то не е колебание, то е първоначалната паника. Какво правим, какво значи тази диагноза за мен? То във всяко семейство появили се проблем, винаги има какво да правя, да си тръгна или да останам. При нас беше забавно, нали, то забавно сега в, така да кажем, дистанция на времето, но беше забавно, че поради факта, че поставянето на диагнози е толкова бавен и мъчителен процес, има само едно място в България, където можеш да поставиш диагнозата аутизъм, чакаш 3 до 6 месеца да те приемат. Ние вече бяхме наясно с диагнозата, бяхме вече ходили на терапии, бяхме започнали работа с терапевти. Как станахте наясно с диагнозата? Ами прочетохме всичко необходимо, което трябва да прочетем, за да стигнем до тези изводи по начина, по който хората, които оценяват. Нали, то хубавата или лошата част на това да си родител на дете с увреждане е, че ставаш доктор, логопед, учител, педагог, ментор и какво ли още не. Психолог. Нали, това, което нали, при нас се случи, мисля, че във всяко едно семейство. Мисля, че абсолютно по един и същи начин се развиват нещата. Първоначалният шок, стреса, осъзнаването, отричането, опита да се предоговориш, ама не можем да направим нещо друго, да заобиколим проблема и накрая се стига до това, дайте да действаме. В нашия случай беше лесно, така да кажем, до няколко седмици вече бяхме стигнали до фазата, трябва да действаме и да почнем да правим план, какво правим тук нататък с това дете. Така че мисля, че за нашия конкретен случай фактът беше, че понеже имахме много неща в този план за свършване, трябва двама да го свършат това нещо. И договорката беше, ти хващаш да работиш по тая тема, аз отивам да работя по това, ти ще четеш тия книги, аз отивам да гледам за кои са хората в щатите, които го правят добре, дайте да търсим пари, да ходим в щатите, да се обучаваме ние, да сертифицираме и накрая за щастие намерихме подходящи специалисти, които да насочат и всъщност какво да правим действите. Сега ще ви запозная с още едно семейство, което е решило заедно да се справи с проблемите, да се бори с тях. Един баща, за съжаление от малкото, които подкрепят плътно детето и жена си. Вижте семейството на Емил, Надя и дъщеря им Ема. Емил Мартинов е на 54 години. Той е един от малкото бащи, които остават в семейството си, до своите жена и дете. 9 месеца след като се ражда дъщеричката му, Ема научава двете тежки диагнози – детска церебрална парализа и микроцефалия. От тогава вече 10 години Емил и съпругата му обикалят болници и осигуряват на детето си терапии, операции и рехабилитации. С една едничка цел – Ема да бъде повече като другите деца. Най-мъчното е да гледаш как другите деца ходят, а твоето не ходи. Гледаш как е всичко... Тежко е, тежко е. На никой родител не го пожелам това нещо. Да му се случва. Мислил ли сте си някога, тъй като много от майките на деца с увреждания са самотни, мислил ли сте си някога, че ще ви бъде по-лесно, ако си тръгнете, започнете живота си от начало и създадете друго семейство? То всеки си го мисли това нещо, не може. Аз като гледам другите деца, как са нормалните, това всеки един баща си го мисли на дете с увреждане. То не може. Няма как. Всеки месец сме давали по 800-1000 лева. Борбата на Емил и съпругата му се увенчава с успех. След поредица от процедури и операции Ема става от инвалидната количка. И днес може да ходи и играе като своите връзници. Но докато колелата на другите деца струват по 200 лева, колелото на Ема е 2200. И въпреки непосилните разходи, въпреки съмненията и колебанията, въпреки всички тежки моменти и трудности, Емил остава плътно до детето и жена си, за да направи всичко възможно да им осигури пълноценен и щастлив живот. Стимула ми е, че трябваше това дете да бъде изправено на крака. Да може да бъде приобщено към това общество. Не може, ти създал си го това дете и в един момент го решаваш да го не си с него вече. Нали, това е част от тебе, да си, от твоята кръв е. Така че всички бащи, които са
оставили децата си, това е недопустимо. Майката на Еманадия на 41 години. Тя би се борила за детето си с всички сили и без подкрепа от когото и да било. Но не минава и ден, без да благодари за всеотдайността и грижите на своя съпруг. Напоследък си казвам, златен мъж имам. Борбата продължава вече 10-та година. Детенцето има много подобрения, но още много работа се очаква и се иска от нас. Последната година осъзнах, че много хубаво, че го има, че е до нас. Не само в това да я гледам, да е с нея, не само в това да работи, а в това да може аз да се кача в колата, той да й помогне, тя да се качи, да я изкъпе, да я преоблече, да ме отмени. В това да не сме сами. Когато има температура през нощта, да я гушнем и да отидем заедно на лекар. Как си представяте живота ви без него? Как щяхте да се справяте? Еми, то да си го представя силно казано, пробвах го. Две седмици ме пуснаха на екскурсия, бях извън България. Поносимо е, но ми липсват. Една от най-големите несправедливости за родителите на деца с увреждания е, че наред с цялата болка и борба, в която не срещат достойна подкрепа от институциите, те са сами сред хората. Като минават покрай нас, като погледнат нея, малко така едно особено ни поглеждат, все едно, че ние сме някъде си от друга планета сме паднали. Всяко едно дете, което е с увреждане, някакси за мен е печели по... има по-умно от другите деца. Нека си има по-някакви разбирания. Нищо, че не мога да ти... има някой, който не може да говорят. Но със самия поглед, като го погледнеш, иска нещо да ти каже. Днес Ема е на 10 години. Ходи, говори и е щастлива. Щастливи сме, да. Щастливи сме. Въпреки трудностите сме щастливи. Верно, караме се някой път да си за някои неща, но... но върви живот. Колко да върви живот. Кое е щастието? Вашето? Ето, тук. Това детенце. Ема. А борбата продължава. Разговорът ни продължава. Мои гости са Юлиана и Велин и синът му Любомир. Ивелин, как щеше да се справи съпругата ви без вас с грижите? Само да кажем, тя е в студиото. За съжаление, не може в момента да вземе участие от нейно име, ако можете да ни разкажете. Не знам. Смисъл, така да го кажа... Добре. Аз ще го поставя по друг начин въпроса. Как би се справил аз, ако аз остана сам? Как вие бихте се справили, ако останете сам? Да, много хубав въпрос. Може би нямаш. Не знам. Това е работа за много хора. Значи, така да го кажем, ние имахме за щастие нашата баба, идваше да се грижи доста години за Любомир, въпреки че съпругата ми се отказа от работа, грижи се за него. Имаше необходимост тя да може да ходи да се обучава, да ходи по терапевти и съответно имаме и втори син, който не можем да неглижираме по никакъв начин. Той си иска същото внимание. Така да го кажем, ако нямахме една баба да помага, една цяла рода, която се отдайно се опитва да помогне по някакъв начин. И ако съм сам с него, не знам. Аз така да кажа, концепцията за майка героина я разбирам, но то е въпреки всички, така да кажа, против съдбата, против всичко логично. То не е концепция, то си епидемия, това да ви кажа, майка героиня, то не се става по желание, защото искам да се пия в гърдите, колко съм силна и способна. Само да кажем на нашите зрители... Така да кажа, извинявам се, че прекъсвам, невъзможно, емисията невъзможна. Той е против всякаква здрава логика. Да живееш без доходи с дете с увреждане. Да, между другото е така и, уважаеми зрители, ако имате да споделите ваш опит по темата, ваши наблюдения, вашата история или имате въпрос към нашите гости, отваряме телефонните си линии 0889-48-03 и 0889-48-05. Понеже казахте, че не бихте се справил сам, Юлиана, това и се е наложило просто така да бъде. От кого все пак получавахте помощ? От майка ми и от баща ми. Те все още ли са в състояние? Не, майка ми почина преди 6 години. Баща ми в момента е с инсулт и аз се грижа за него. Вие се грижите за това деца и за баща ви. Как? Да, еми,
Не знам. И аз се учудвам на себе си. И работите? Да, и работа. И не си знам. Нямате асистент? Не, нямам си асистент. Аз съм и асистент. Какви, от какви грижи се нуждае вашето дете, като минем през терапиите, през това да правите разходки с количката, другите деца, това да дигате количката, да я сваляте, всичко, което правите сама и за което имате нужда да, от помощ. Ми, да, имам нужда, нали, наистина... Да почнем от свалянето на количката пред блока. Вие ми казахте, че живеете на 12-ти етаж. Да. Как се случва прехода? Еми, прехода има 8 стъпала, които трябва да се... Вземат. Вземат. Нали, слизането е лесно. Тък, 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 тък и се слиза. Нали? Да. Обаче качването е малко трудно. Задължително трябва някой отпред да държи, защото има вероятност аз да се хлъзна и да полетиме и двете надолу. Всеки ден ли извеждате дъщеря? Ами да, тя като ходи на училище... Всеки ден, вече 19 ден, години с количка. Сутрин се излиза, вечер се излиза, да. Случаи, когато аз вече, нали, искам да си почина, събота, неделя, има случаи, в които не искам да изведа. Тя не, че тя не иска, аз просто не мога да изведа. А нали, понеже споменахте почивка, вие ходите ли на почивки? А, да. Заради нея ходиме. Заедно с нея? А, не, да. Аз запитам вас персонално. Не. Така, не по ден, два, не, уикенд? Не. От кога не сте си взимали почивен ден? Ами, от както съм я родила. Тя е плътна до мен. И даже скоро така седим една също друга. Аз викам, мамо, кажи нещо да си поговорим. И тя каза, мамо, ние сме нон-стоп заедно. Толкова много сме си умръзнали, вика, че няма какво да си кажем повече. И тя иска да бъде самостоятелна, иска да живее сама. Не иска аз да живея с нея вече. Тинейджер е, който мисли за неща, които всяко едно младо момиче иска. Нали? Да си има приятел и така. Имаме двама зрители на телефона. Добър ден на първи. Откъде сте и как се казвате? Чуваме. Здравейте. Здравейте. Да. Вие сте. Аз как се казвам Ирена Милучка и съм майка на дете с увреждане. Слушам ви. Имате въпрос към нас? И... Не, искам да кажа собственото си мнение. Сама ли гледате детето си? Не, значи аз гледам дъщеря си със съпруга си, слава Богу, той е до мен. Но искам да подкрепя всички майки, които са самотни и искам да кажа, че ние не търсиме някакви услуги, някакви не... бивали неща, значи ние искаме да бъдем като всички нормални хора и си търсиме правата по конституция. Ние и нашите деца имаме всички права и задължения като всички граждани в тази държава. А другото, което искам само да добавя към гостите ви, защото те така се справят добре, значи страшното е, когато нас не няма. Да, това е тема, която, честно да ви кажа, и не смеех да засегна днес, защото мисля, че няма много какво да кажем по нея. Ясно е, че когато се случи най-лошото с родителите, това най-вероятно сполетява и техните деца. Благодаря ви за обаждането. И следващия ни зрител. Ало, здравейте. Как се казвате? Откъде сте? Будинова от София. Имам дъщеря на 20 години с много тежко изкривяване, сколиоза, като казвам тежко, над 150 градуса. Бих искала не само да се обърня към вашите двама гости в студиото, а и към цялостното наименование «Системата ни убива». Значи, в началото на кампанията «Системата ни убива» видяхме в едно шоу предаване майки на деца, които са на възраст на около 28-26 години. И искам това да попитам. Това заглавие «Системата ни убива», това означава детето е да е родено 89-90 година, когато цяла България беше на купони. След това минахме цели 20 години минахме с мизерия, коя точно система ги уби. Тогава нищо не ги уби, а сега, когато лошата партия се погрижи и ретифицира
за увреждане закона, която прави всичко възможно. Рови да го направи закона възможно поносим за всяка мъка, за всяка болка, защото след смъртта няма по-тежко нещо от това да гледаш увредено дете. Това обаче, аз бих казала, съдбата ни уби да имаме такива увредени деца до нас. Искаме да сме като другите. Не сме. Обществото ни гледа на неприемливо. Да, така е. Бащите не са отговорни. Изоставят майките си. Дори и са здрави деца, да не говорим с увредени. Но искам да попитам. В крайна сметка, това ли е основата? Системата ни уби. Това означава, че сегашното управление е убило цялата... всички хора с увреждания. Защото в крайна сметка се прави всичко възможно. На първи етап се направи така, че до 18 години децата получават по 1000 лева, което не е малко. Ние не сме Швейцария, България сме. Много ни крадаха през първите 20 години. Сега се прави всичко възможно всеки да има асистент. Но толкова ли много свободни и безработни има в държавата, че до всеки един да застане нуждаещ се? Значи имаме нужда, но искам да попитам това сладко дете на екран. То получава тези 1000 лева. Коя система точно ги уби? Аз мисля, че самото житейско нещастие, да ти е отредено да имаш болно детенце, няма по-тежко от това, но не го политизирайте, моля ви. Ама вие започнахте малко да политизирате. Ние толкова да не сме намесили никаква политика през последния един час, че няма докъде. Вие започнахте да говорите за... Благодаря ви много. Предполагам, че Ивелина има коментар, така че му давам думата. Да, аз бих казал следното. Системата, това не означава партия Хикс, движение, Y, определен период от управлението на България. Това, което се наблюдава, е абсолютно систематично неглижиране на проблемите на тези хора. Много са протестите, било то национални, било то локални. Сега ще има палаткови лагери, не дай Боже, нали, да има и по-големи ексцеси, но това, което се наблюдава в обществото, е по-голямата чуваемост, което е хубаво. После говори за това. Вече спряхме да ги наричаме душевно болни. Почнахме да им даваме диагнози. Вече почнахме точно да работим така с категоризатор на заболяванията. Да. Вече почнахме да изграждаме центрове за тези хора. Почнахме да търсим някаква по-систематична грижа за тях. Почнахме да ги интегрираме в обществото. Все още ги заобикаляме и на детските площадки казваме: ела, ела, мами, не там, не там. Защото там има едно друго дете, дето от уния другите. Обществото се променя и се променя за добро. Това, за което ние сме тук, нали, грубо казвам да си говорим, е нещо просто. Много тия деца не могат да се справят сами, много тези самотни родители, дори и не самотните такива, не могат да се справят сами. И логично да се замислим какво бихме могли да направим като индивидуална подкрепа за всеки един от тях. Толкова е просто. Не говорим по никакъв начин нито за партии, дори не искам да намесвам и закони, предложения. Това са неща, които, така да кажем, са част от целия процес. Обществото трябва да стане толерантно към своите, било то инвалиди, както ги наричахме преди, сега хора с увреждане, ще видим как ще ги наричаме в бъдеще, но тези хора са голяма част от нас. Всеки 11 от българското общество по някакъв начин страда от нещо. Не можем да ги заобикаляме. Това са нашите майки, бащи, синове. Трябва да станем по-толерантни и трябва да намираме начин за тези, за които имат най-много необходимост, да даваме възможно най-много фокус. Юлиана, пречи ли ти това, че липсва съпричастност от страна на хората? Това са думи за финал, защото трябва да приключваме предаването. Съпричастност. Липса съпричастност, да. Наистина липса съпричастност. Значи много пъти ми се случва да се качваме на тролей или автобус и просто съдат и ме гледат и чакат. Никой не казва, искате ли да ви помогна. Много ви благодаря за гостуването. Тема с продължение при всички случаи. От сърце ви желая успех в начинанията и всичките битки, които ви предстоят от тук нататък. Уважаеми зрители, разделяме се. Останете с програмата на канал 3. Ще бъдем заедно отново от 15:30 в деня на Съединението. За каузите, които ни разделят и обединяват. Ще дискутираме и доколко осъществиме мечтата ни по 4-дневната работна седмица. Приятен ден, следват новините.